Студиото вече е Илко Стоянов, кандидат за кмет, подкрепен от ГЕРБ и досегашен кмет. Здравейте! Здравейте, добър вечер! И ваш ще помоля да се представите. Илко Стоянов, 53 годишен, също адвокат по професия, нормален човек. Сега, при вас има нещо, което е много любопитно. Аз видях навсякъде го пише, когато напише вашето име, че вие сте човека според мнозина сменили най-много партии. Били сте областен координатор на Глас народен, после в СДС, после в ВОД консерватори, после в ДРОМ, после зам кмет на Петрич от ГЕРБ, после кмет на Благоевград от Има такъв народ на Слави Трифонов и сега пак кандидат подкрепен с ГЕРБ. А това за вас е технология ли да бъдете до някоя партия или как да разбирам това? Наистина е странно. Сега ще ви обясня. Първо погледнете на обратно. Не партиите. Те наистина партиите са технология. Всичко се прави от хората. Нали? Това е най-важното нещо. Второто, което е така поднесена информацията, изобщо не отговаря на истината. За пример ще ви дам. Да, опровергавайте. Веднага ви давам пример. Моментално. Сега участваха 500 човека за общински съветници. Около 500. Mm-hmm. Тези 500 човека, за да станат общински съветници, влязоха в определени партии. Защото няма как да се подредат в листа от независими кандидати. Това не ги прави партийци. Аз съм бил два пъти общински съветник. За да се кандидатирам за общински съветник, трябва да влезе в листа. Това не те прави партиец автоматично. Просто използвате листата. Естествено, като... хората ползват единствения законов механизъм за участие в политиката, за да променят живота си. И това е участието през партии. Това е. Но се прави от хората. Като независим кандидат за общински съветник. И независим кандидат, не ни гледахме в София. Изкара 9% и колко вкара един човек. И кой му взе гласовете? Говоря за Борис Бонев миналия път. Беше независим. Тоест, партии... И като излезеш независим кандидат, изкарваш 10% и влизаш сам. А защо? Много по-добре е да вкараш с тебе още 5 съмишленика. Така че партиите не дават възможност, само го обещават. Затова казвам мажоритарни избори. А моето лично мнение е, че всеки един кмет трябва да бъде независим кандидат, а пък нека го подкрепи, която иска партия след това. Защото така или иначе, на първия ден след изборите, кмета става кмет на всичките жители на община. Извинявайте, много е любопитен този разговор. Да. Изкушавам се да попитам. И все пак, като сте ползвали тази унази и третата така партия за ракета носител, използвана, все пак към някои от партии нямате ли симпатии да сте близък до нечии възгледи? Аз симпатизирам. Областен координатор сте били на светло. Естествено и симпатизирам на идеите, които казват партиите. Дали ги изпълняват? След това е друга тема. И замислете се малко и за обратното. Може пък аз да съм ракета носител в определени моменти. Не мислете, че партиите носят. Пак казвам, хората носят. Те променят съдържанието. И точно тук ни е объркания модел, като се лепват тези етикети. Изобщо не е вярно. Продължавам да твърда и цял живот твърда. Ползваш партиите и си правиш каквото искаш и управляваш. Естествено, но ти спазваш основните принципи и идеи. Разбрах. Ето казвам, колко пъти се обещаха мажоритарни избори? Колко пъти, откакто е демокрация? 30 години. Някой направи ли ги тези мажоритарни избори? Защо не се правят? Интересен разговор. Сега си помислих, понеже сега сте в качеството си на кандидат. Ще ви поканя някой ден, за да говорим за политиката в България и за това как се използват партиите в името на някаква политическа кариера. Абсолютно с удоволствие, наистина за наистина ще разговор, ви поканя. Защото виждате, много аз, ми е любопит. Аз съм с голям опит и точно това съм го забелязал през годините. Започва да се с една платформа и накрая се оказва, че всеки партията се ти закача по някакъв начин етикет веднага. Край. Покани по тази тема. Това е философско-политически разговор, който ще водим. А сега кажете, с какво не се справихте в Благоевград? Какво ви казват хората, като ви срещат? Обещахте това, пък сега не. Справих се с обещанието си. Аз обещах да бъда почтен. Това беше единственото конкретно обещание, което дадох. Не се справих с много неща. Нали? Тъй като не очаквах първо, че ще влеза в толкова много кризи и в такива турбулентни времена. Отделно на това, нали, нямаше правителство, нямаше бюджет. Всички знаем какво се случи тези две години. Едно безвремие просто. Но успях да се справя и с много неща. Освен това, живота те учи. Докато се случват нещата, трябва да реагирам на момента. Има дребни проблеми, основно ежедневни проблеми. Но искам да кажа, че се справих и с много неща от това, което обещах. Представих част от проектите, които имах в своята програма, ги представих съвсем реалистично на хората с готови механизми да се случат, с готово финансиране, определено от тях. Очертах двата индустриални парка на Благоевград, които ги бях заложил в програмата само за две години и въпреки тези тежки времена, в които бях. Така че в следващия мандат те ще започнат да се случват съвсем конкретно. Сега, вие ще кажете, вярно ли е числото, но общината е задлъжняла с 13 милиона и половина, така ли е?
Значи не е точно така. Как е даже, точно? Даже дълга, който е 19 милиона, не 13. Но това няма никаква драма и не се това казва. Това са данни на финансовото министерство. Естествено. Признавам ви. Оттам ги взех. Аз няма чудесно, как да стигна. Чудесно. Ако ги погледнете назад във времето, аз съм намалил задължеността с около 2 милиона. От, само за 2 години по милион на година сварам. От тази задълженост. В това няма никаква драма. Нали, в днешно време. Тоест цифрите трябва да се четат по съвсем нормален начин, тъй като това е натрупан дълг, който е далеч преди моето управление. Общината дължи на държавата, дължи на други институции и общината се справя прекрасно с тези задължения до такава степен, че дори ги намалява. Сега, аз казах и на вашия опонент и мой предишен гост, че човек трудно се ориентира в град, който не живее и не знае детайли. Затова сега ще взема нещо назаем от него. Той каза, че болницата в Благоевград преди мъничко е една от най-окаяните в страната. Трябва ли общината нещо? Ако е така, трябва ли общината нещо да направи? Нищо, че е държавна. Веднага ще ви отговоря. Моят опонент забравя, че има общинска болница. Не знам по каква причина, може би не я е посещавал. Ние имаме общинска болница по онкология. Откакто съм кмет, тази болница се промени корено, защото кмета може да се намеси там, където има правомощия. Това е нещо реално, което съм свършил. Подобряване на материалната база. Ние надградихме като университетска почти база, да го кажа, не е точният термин, но там има специалисти за обучение. Нов апарат за лъчетерапия. Абсолютно готов, за да лекуваме болни. Още нова техника и най-вече специалисти, здравни специалисти, на които повишихме заплатите. Извинявайте, но за 2 години кмета направи общинската болница наистина в много по-добро състояние и това може да го видите на място. Държавната болница, да говориш, че сега ще оправиш държавната болница, за мен не е сериозно. Това е една илюзия, която се пробутва на хората. Първо, ние си имаме наша болница общинска, която надграждаме отделение по отделение, която надграждаме, както казах, с специалисти и най-добрата новина... Но тя не е по онкология. Тя е онкология, но там има хирургия, има и тук, по моето време, с моя мандат, имаме вече отделение гастроентерология и ние можем да го надградим и има и друга, между другото. Тоест, вие си правите алтернативна болница, ни случая под егидата. Това е работата на един кмет. Пак сте иновато, пак ми сте ли опит. Абсолютно. Работата на един кмет е да поддържа това, което е общинско. И след като имам общинска болница, аз се държавната, държавата да я оправя. Естествено, че е работа на държавата да прави държавната. Ако държавата не мога да се справя, да ни я даде на общината. Аз съм много за на кметовете да се дадат, но да поеме отговорност, но да ни се дадат и правомощия, а не собствеността да е смесена. Между другото, опонента ми не е запознат и с това, че там има и частна собственост и че в момента подготвяме подробно устройство. Къде е частната собственост? Вътре в двора на болницата, двора, за което той говори. Да. Не може общината да ходи, нали, просто е така да се намесва в частна собственост. И това се урегулира в момента с подробен устройствен план. Къде е частното, къде е държавното, къде е общинското. Иначе, моя призив към държавата и в момента е, върнете ни болницата на община Благоевград и аз поемам отговорността да се справя с това нещо. Добре, това е интересно. Друг проблем, за който разбрах, че съществува в Благоевград, това са бездомните кучета. Включително видях много протести, че изключително нехуманно се отнася общинската администрация и начина, по който се веднага мога да ви извозват опоени кучета. Четох ужасяващи неща за... Чели сте, за бездомните кучета. Чели сте, но не е истина това, което сте прочели. Говоря по конкретните казуси. Абсолютно това, което казахте за ужасно отношение. За протести. Протести имаше, това е единствения факт. Обаче самите протести. А тогава... те също какво протестирах? Вижте, самите организации, не искам да влизаме много дълбока тема, и предпочитам да в този за това кратко време да ви кажа, че кучетата са държавен и национален проблем. Просто държавата ги е хвърлила изцяло на кметовете. Затова наблюдаваме случаи на кучешки туризъм непрекъснато, както го наричаме, където се прехвърлят кучета от една община в друга община. Освен това, има изключително много спекуланти, ние хванахме такъв, който се представя, че има фундация, той може би има фундация, но всъщност той доставя кучета от други общини. И го хванахме заедно с полицията. И естествено, предадохме го и какво последва? Нищо. Защо? Защото няма закони. Докато пак народните представители не криминализират това нещо и докато държавата не се погрижи, не само Благоевград, нито една община не може да се справи с този проблем, да знаете. Нека се криминализира изоставането на кучета или превоза, който се извършва. Аз съм изцяло за. И наистина, моят апел към народните представители е, че ако наистина искаме да се случи нещо нормално, хуманно с тези същества, трябва да си погледнем законодателството. Последна минута на нашия разговор. Знам, че има проблеми с аквапарка там, в града ви. Каква ще е съдбата му? Значи това е един от проектите, за който дадох абсолютно готово решение на 6-я месец. Какво беше? Финансиране през Европейския съюз, през Фонда за устойчиви градове. Всички общини го взимат. Може би моят опонент тогава се появи, който сега е между другото кандидат, и направи всичко възможно да не се случи една прекрасна идея. Трябваше ли общината да задлъжнява за тази?
идея. Значи не задлъжнява общината за това нещо. Това е през фонда за устойчиви градове. Доколкото се взима по този начин, естествено, че се вземат парите през банка, естествено, че трябва да имаш някаква възвръщаемост. Всичко сме доказали и съвсем го виждат хората много реално. Когато казах, маква парка ще го правим, билета ще бъде 10 лева, те се смееха. А в момента в съседни общини дават 20 лева хората, за да отиват на плаж. В съседни общини не говорят. Ние имаме прекрасна минерална вода, която трябва да покажем. Тя ни е в герба на града. И всъщност... Финал. Това беше. Попречиха на нещо наистина много хубаво. Ще ви кажа защо. Защото надцъпих икономически интереси за застрояване на парк Бачиново. И аз, докато съм кмет, няма да позволя там да се застроява. Много интересен стана този Благоевград. Благодаря ви. Благодаря за този разговор. Благодаря на вас, че отново избрахте Лице в лице. От мен спокойна вечер и до утре останете с Стани богат.